На тригер, йоу, ноу. Кърсме за стивот. Кажеш или по много спит, ако изнази там рачи от изнази. Разумеш? Дай гремо, команда. Тързио. Точно то! Точно то! Лично! Продържи истите темпо, ешко, па направи да се помисля, моля, поздай! Па изкорища от единия пакет! Писаньо! Пази да те не пресене, ей, ей, пази да то, не радваш ти! Не радваш тук цил! Супер! Стран, стран! Освай простор! Освай простор! Освай простор! Зарутирио малше! Все! Тако! Браво! Браво, бе ти! Ей! Ни потреба по таких тързаях здесь! Умирено, помаленко, с менки тързаях! Ни потреба по огромних тързаях здесь! Ой, ай! Браво, Питти, браво! У риду је, у риду. А не, come on, чисто. Come on. Ей, само ше во тело, проса. Рок и гор. Ира! Рок и гор, проса. Ше освай, ше освай, тако. Парин, трзай, пастран, спет мал. Стран. Ей, дори ще ти да приписки, не знам. Браво, браво, Бити. 6 секунд, само в тело. Окей, гор. 3 секунди.